се опита да насочи още повече, след като да набира отлично ниво и в Мечето първенство, и в Лига Европа, и Бена. Благодаря господи да отстрани Челси на полуфинал и дотри на финал, но малко не достигна на симпатиите от топ. И както се случва в края на полувремето, не е от най-запомнящите